Казахме без унизителни неща, обаче това не е унизително. Просто вероятно ще бъде смешно. Но 7 секунди са достатъчно, за да може да имитираш прасе. Грух. Не, по-хубаво да е. Грух. Знаеш ли как ще имитирам прасе? Спайдърмен прасето! От последния филм за Спайдърмен. Не, искам обикновено, нормално прасе, което... Добре, не може ли да имитирам Спайдърмен прасето от последния филм за Спайдърмен? Дава ми 7 секунди, за да имитира Бог знае кое е това прасе от Спайдърмен, но сега ще го видим. Здравейте отново в нашия влог. Преди това искаме да кажем само благодарим на тези абонати, които вече ни удариха над 100-те. Всички, които все още не сте се абонирали за нашия канал, направете го, subscribe бутона е долу под видеото и не забравяйте да ударите една камбанка, за да получавате съобщения всеки път, когато качваме нови видеа. Надяваме се това да се случва все по-често през новата година, така че в никакъв случай не забравяйте да се абонирате. Съвсем скоро ще поканим и тук много интересни хора, така че наистина останете с нас и ни гледайте. А сега, днес, точно защото си мислим, че ще ни гледате, сме направили една, как да кажа, тема, която е свързана с предизвикателствата. Като Ели 2018 е годината на инвестирането и годината на правенето на пари, затова аз те предизвиквам да си направиш много пари. Имаш преди 2019, защото 2018 вече сме хвърлили така през рамо и приключихме с нея. Точно така е нормално, много хора все още си живеят в 2018. Аз си живея в 19 век, но това е друга тема. Сега, някой път може да направим и такова предизвикателство назад във времето или машина на времето, но днес сме се спряли на нещо доста по-различно. То се казва 7 неща за 7 секунди. Да. С една дума. Цвети ще ми отправи 7 предизвикателства, които аз трябва да направя за 7 секунди. Няма да можеш. Принципно сме се разбрали без унизителни неща. Така ли сме се разбрали? Но аз доверие на Значи задраствам 5. Аз ще направя същото към нея. Подготвили сме си, надявам се, интересни неща. А какво ще се получи накрая, това вече никой не знае. Време е да започнем с първите предизвикателства. Цвети ще се жертва първа. И така, аз подготвям хронометъра, който представлява ето това. Моите 7 пръста. И първото предизвикателство е не гледай. Че Елис има 10 пръста, но само 7 ще използва сега, нали? И сега първото предизвикателство е за 7 секунди изпей "Тихо се сипе първия сняг". Тихо се сипе първия сняг, галено щипе звучки. Запак! Денът вън! Стига! Так му се сетих за текста! Так му набра скорости. Значи 7 секунди са много малко. Достатъчно. Повече от 7 секунди не се издържа да те чужи. Добре, сега ти ли си? Добре, хайде, аз съм готова. Не съм гледала, не знам изобщо какво ми е приготвила. Ел, докосни си носа с пръст с затворени очи 5 пъти за 7 секунди. Какво? 5 пъти. Ето така. Добре. Почва да броиш. Да, готова съм. Давай. Старт. 1, 2, 3, 4, 5. Браво, бе, шампион! Точно за 7 секунди и 5 пъти. Много добре. Трябваше да го направя 10 пъти за 7 Днес секунди. искам да пише Ел, световен шампион по пипане на нос за 7 секунди. Ти ли си затвори? Да, затвори си. Добре. Давай сега ти си. Добре. Подготвяме пак пръстите. Така. И следващото предизвикателство е за 7 секунди опиши любимия ти мъж. Чакай само, извинявай. Не може. Добре, актьори ли любимия ми принципно? Добре, ще ти дам втори шанс, защото е не, смисъл, нали? Любимият ти мъж, половинката ти има добре. Почва да текат 7 секунди. Добре. Красив, умен, темпераментен. Много добре говори. Това само успя да каже. Разбрахте, той е един чудесен човек. Красив, умен и какво беше? Темпераментен. Много добре. Ето там. Толкова. Добре, за 7 другото секунди оставаме на въображението. Така е. За следващото предизвикателство обаче... Трябва ли да се разтегна малко? Не, трябва да си пуснеш косата. О, не. Айде, опитай. Не мога. Добре, това ще е последното. Да, дай някое друго. Добре, нали знаете, приятели, как се прави индиански вик? Отне, за да си направя този кок. Не можеш да ми го причиняваш. Добре, тогава няма се справиш с него. Така, индиански вик се прави така. Така. Направи най-дългият индиански вик за 7 секунди. 3, 4. Това е много умно.
Не, индианец ли ти приличам? Добре. Ако си един индианец, трябва да ти кажа, че нито един скалп няма да можеш да свалиш. Давай твоята нататък. Окей. 7 секунди. За? За да се направиш на боксьор. Не върху мен. Към хората. Изтече ти времето. Тъкмо щях в момента ме нокаутират. Толкова добре щях да изиграя. Може ли? Хубава стойка. Хубава стойка беше. Иначе не ми хареса това, че тръгна към мен, нали? Не го очаквах, но хубаво. Поне вече ще си знам, ако я видя с боксови ръкавици. Да знаеш какво да очакваш. Да бягам. Така, сега в поредното ти твое предизвикателство. Така. Не мърдай, не мигай за 7 секунди, докато аз мърдам около теб. Добре. Готова ли си? Да не мигам, така ли? Да не мигаш. Добре. Готова ли си? Да. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Успя, маймуната! Успя! Ужас! Браво! Значи пипане на нос и не мигане, това са моите силни черти. Но индианските неща не са за теб. Добре. Окей. Цвети има 7 секунди, за да изброи любимите си сериали. Добрата съпруга, Отмъстението, Малки сладки лъжкини, не толкова. Game of Thrones. Тя не го каза аз дори. започнах отдолу нагоре. Ужас. Кога минаха 7 секунди? 7 секунди свършиха и Game of Thrones го няма. Добре, да и вътрешна сигурност също така. Достатъчно. Разочарована съм. Значи на премиерата на Game of Thrones изобщо да не те канят тази година. Те вече ме поканиха. Жалко. За предния. Сега за тази не. Добре, продължаваме. Добре, ти не ми каза на кои телевизии трябва да изброявам. Ако беше казал HBO, щях да кажа. Добре. Така. Вълнувам се. Давай следващото. За 7 секунди искам да ми говориш на измислен немски. Готова ли си? Добре. Почвам. Рюштиом! Това е не, добре. Пак почваме. Добре. Окей. Не мога немски ужасен език. Добре, Айн, Цвайн, Зунги, Дзан, Онджунджан. Това е китайски. Кинджум. Кажи едно швайн. Швайн, майн, навайн, нагайн, байн. Елина е полиглота в нашата група. Мисля, че въобще чуждестранните ни фенове не трябва да я слушат. Дълбоко съм притеснена, защото след 2 месеца отивам в Берлин, както знаеш, и тотално ще се изложа. Ще те сме метнат за бежанец. Това не е толкова лошо, може пък нещо да ми подарят. Да ти подарят палатка. Добре, давай нататък. Добре, 7 секунди за Цвети и нейното поредно предизвикателство започват да текат сега с предизвикателството. За 7 секунди дай рецепта за нещо вкусно. Таратор. Как се прави таратор? Взимате кисело мляко, взимате чесън, малко сол, малко копър, краставица, всичко забърквате и ядете. Не мога да повярвам. Да. Добре. Тук си мисля, че ще е яко издънка. Андре Токиев спокойно може да ме попита нещо. Ти да не си почнала 17-та работа. Като мастер-шеф. Нека по-скоро като дегустатор. Добре, ти готова ли си? Браво, впечатлена съм. Готова ли си? Готова съм. Изброй ми заглавията за 7 секунди на твои любими книги. Колкото можеш повече. Няма да казвам 7, защото заглавие в една секунда няма как да се казва. Добре. Готова ли си? Почваме. Тютюн, осъдени души, Извора, Това си справи рамене, Пипи дългото чорапче, Алиса в страната на чудесата. Точка. Добре. Половината не знаете, нали? Как да не ги знаят? Всичките супер известни. Това си изправи рамене, аз не го знам. Това беше от Рай, да. Много хубава книга. Аз подценявам такива автори. Прочетете ги. Всичките, които ги казах, са супер. Да. Ако сте чели вече поне 2 от тях, си е постижение. Алиса в страната на чудесата и Пипи дългото чорапче. Особено и трябва да знаете, че макар че Тютюн е една от задължителните книги, мисля, че някъде около 7-ми клас, нищо, че е задължително, много е готина. Много хора не са я чели, обаче искам да ти кажа. Осъдени души пък още повече хора не са я чели. Давай. Прочетете и двете са супер. Добре, сега стига сме били умни, дай да бъдем 7 секунди за нещо забавни. Добре, ето сега нещо забавно за Цвети. Давай. Това между другото ми е любимото, гледайте внимателно. 7 секунди, в които да правиш йога за лице. Много съм добра. Давай, почвам. Достатъчно. Честно казано, само така с периферно зрението гледах, нямам търпение да видя какво си направила на камерата. Добре. Сега като ти отказа да изпълниш едно мое предизвикателство, което е свързано с това да си пуснеш косата. Добре, няма. Сега следва моето последно предизвикателство към теб.
искам възможно най-бавно, ама така като ленивец, да си кажеш трите имена. Те са ми 4. 4-те имена. Мога да кажа 3, защото 4 не е честно, понеже има само 7 секунди. Като ленивец, така. Да, давай. Почвам. Елена Асенова Цакманова. Фамилията ти остана неизказана. Трябваше да пробвам с по-къста фамилия. Ако трябва да кажеш и Тире. Да, трябваше по-къста фамилия, виж, това не се сети. Ами добре, горе-долу се справяш. Така, каква оценка ще ми дадеш? 4 по 10-балната система. 4 по 10-балната. Добре, каква оценка вие поставяте на Ели? Напишете отдолу и после аз ще бях много по-добра. И после ще се подпиша на бележника. Аз нямам ли още предизвикателство? Да, още едно последно предизвикателство. Как се набутах. Така, това е последното, то ми е любимо. Казахме без унизителни неща, обаче това не е унизително. Просто вероятно ще бъде смешно. Но 7 секунди са достатъчно, за да може да имитираш прасе. Грух. Не, по-хубаво да е грух. Грух, знаеш ли как ще имитирам прасе? Спайдърмен прасето! От последния филм за Спайдърмен. Не, искам обикновено, нормално прасе, което... Добре, не може ли да имитирам Спайдърмен прасето от последния филм за Спайдърмен? Дава ми 7 секунди, за да имитира Бог знае кое е това прасе от Спайдърмен, но сега ще го видим. 7 секунди текат сега. Ха! Какво? На вашата планета вие нямате ли прасете Спайдърмен? Грух, добре. Забравихме точно каква реплика казваш. Така, моята оценка по 10-балната система за цвети е някъде около 3. Само защото не си чувала за Спайдърмен прасе. Значи мъжа и беше красив и какъв беше? И темпераментен. Почти не можа да изброи любимите си сериали и плюс това изобщо не спомена Game of Thrones, което е престъпление срещу човечеството. Тоест последен сезон и вече не ми е любим. Нали, той вече свършва край. Така че моята оценка че края ще бъде такъв, който зверски. Всички ще умрат. Никой няма да е доволен. За Game of Thrones ще си говорим малко по-късно през тази година, надявам се. Да. Но сега ми е интересно каква оценка наистина бихте поставили и вие за цвети. Може да бъдете щедри, а може да я порежете и повече от мен. Добре, а мога да ви дам награда? Ако поставите оценка 10 към 10. Добре, каква е тази награда? Тайна. Добре. Сега не е необходимо да пишеш от външните си профили отдолу оценки, за да ти дам само награда. Обещавам, няма да го правя. Хайде, стига вече. Толкова за днес. Аз лично се изморих от нейните предизвикателства. То не беше пипане на нос, индиански звуци и какво между другото, сещам се, че наистина ще има награда. Защо пък не? Хайде да направим награда за някой от вас, който си запише видео и ни го сложи отдолу като коментарите. За някои от предизвикателствата, които са ви харесали. Добра идея! Искаш ли? Искам. Добре. Някои от предизвикателствата, които... Обаче хубава награда ще дадем на хората. Скъпа. Скъпа награда. Да, хубава. Ма ще я казваме ли каква е или ще я измислим според видеото? Това ми хрумна в момента и сега да се включите. Предизвикателството за прасе. Може да спечелите истинско прасе. Коледа мина, обаче идват други празници. Това ли имаш? Не, я слушайте, няма откъде да намерим истинско прасе. Няма. Но ще е нещо, което се купува от магазин и се опакова хубаво. Добре, предизвикателството е хвърлено и към вас. Не пропускайте да се абонирате за канала, това ви напомняме всеки път, а вие никога не го правите, затова направете го поне този път.